Какво ще се случи до края на тази седмица в културния афиш на регионална библиотека Любен Каравелов? Добър ден на Ирена Линкова. Здравейте! Не само в културния афиш на библиотеката, а и в юбилейния, защото миналата година библиотеката по един проект направи един огромен ремонт, който спаси сградата от потъване, но не можахме да осъществим нашия юбилей 130 години от функционирането на регионална библиотека Любен Каравелов. И сега на 24 и на 25 април имаме международна теоретична конференция, която е посветена на Любен Каравелов, с много силно международно и научно участие от научни институти в България и по света, и ние очакваме с голям интерес. На тази научна конференция ще бъдат съобщени спечелилите конкурса на тема "Хубава си моя горо" през 21 век, след което тези резултати ще бъдат качени на сайта на библиотеката. Доколкото знам, за всяка от категориите първата награда е смартфон. Сериозни награди? Да ги оставим изненада все пак. Да очакват. Спечелите ще бъдат съобщени точно в рамките на тая конференция и ще чуят за тях много хора. В края на седмицата, в събота, нашите малки читатели, както и други дечица от Русе, които не са читатели на библиотеката, могат да дойдат и да гледат поредните серии на филмчето "Ну погоди", филмчето, с което ние сме израснали, а те сега се срещат с него. Това е от 11 часа. От 11 часа в библиотеката да заповядат. Благодаря.